The selection panel for the European Capital of Culture in 2019 in Bulgaria, by majority vote, recommends you nominate the city of Plovdiv. Дами и господа, Пловдив е столица на културата. 20 години след като бе домакин на Месеца на културата през 1999 година, градът отбелязва през 2019 година най-престижната културна инициатива на Европейския съюз. Уникален за България проект, който предоставя нови възможности за развитие на потенциала на града победител и нова международна видимост на българската култура като цяло. Заедно с град Матера в Южна Италия, двата града взаимодействат активно по общи проекти и инициативи. Тук е мястото да бъдат изказани специални благодарности към правителството за отделените средства и помощ по време на цялата кампания. Един от най-старите градове в Европа, съвременник на Троя и Микена – Пловдив, известен с културно-историческото си наследство, датиращо от времето на най-древното население – траките. Пловдив е съхранил в себе си изключително ценни паметници, от които най-впечатляващи са Римският стадион, Античният театър, Одеонът, великолепните цветни мозайки, акведуктът, крепостните стени, останките от тракийски поселища. Това, с което се гордее, че през няколкото последни години в управлението на Пловдив се случиха много прекрасни неща, свързани с опазване на културното наследство, и Пловдив стана емблема в правенето на общинска политика за опазване на културното наследство. То трябва да ти идва довътре да се занимаваш с това, тъй като няма някакъв политически дивидент скоростен. Там са по-дълги, по-тежки са проектите. Понякога един мандат не стига за възстановяването на един културен паметник. Видимо е, че ако се върнем назад и погледнем 2012 година и видим как изглеждаше стария град на Пловдив, днес вече имаме различно усещане за самия град и за самото наследство. Това е нещо, което различава Пловдив от другите градове. Защото когато говориш за град, който е имал такова важно значение в световната история, този град няма да може да измисли нещо ново в следващите 100 години, а трябва да стъпи на това, което е имал. И когато станах кмет на Пловдив, аз вече бях започнал като областен управител да работя в посока културно-историческо наследство в Пловдив. Първият ми проект като областен управител, това е Римския стадион. Това е едно място, което беше, в смисъл, използваше се за нужник, за всичко друго, но не и за обект, който да привлича хора. Той беше затворен, запушен сини бетонни корита, ако видите стари снимки, беше ужасно. След това, когато станах кмет, видях, че големите обекти на Пловдив, които са фантастични обекти, те са заровени в земята и са забравени. Последните, когато ги поручахме, примерно последните разкопки в Епископската базилика или поручвания на базилика са били от 1984 година. Не представя си за какъв период става въпрос. Малката ранохристиянска базилика по същия начин засипана, консервирана от 1984 година. Това са обекти обаче, които са с такова голямо значение. В момента Епископската базилика не само, че е най-прекрасният обект в Пловдив ще се получи, той си съперничи с Античния театър, 2000 квадратни метра, прекрасни мозайки. Това е обект, който в момента е в процедура за одобряване в ЮНЕСКО в списъка за световно културно-историческо наследство. България няма такъв обект от 80-те години. Изграден в началото на 70-те години на миналия век, през последните 20 години площадът се нуждаеше от сериозен основен ремонт. Днес представяме Римския форум в целия му блясък, който беше заровен под тонове пръст, като в него са съчетани древната история на нашия град с неговото съвремие и бъдеще. Всичко това благодарение на общината. Спомняте ли си онова място, на което безразборно паркираха коли? Замиращо, тъмно,
дори плашещо в малките часове на нощта. Днес неговото ядро събира младите хора. На сцената му намират място различни изпълнители, творци и артисти. Носи се радостна глъчка под звуците на концерти и уникални по рода си събития. През месец юли бе открита галерия Капана, в която на площ от над 1000 квадратни метра вече могат да бъдат организирани изложби от различен мащаб. След 20 години в забвение, мястото вече отговаря на всички съвременни норми за представяне и съхранение на картини. Моят внук е 6-то поколение пловдивчанин. Когато му разказвам какъв е бил сив, безличен, беше ужас. Сега е неузнаваем просто. И съм много щастлива, че доживях този момент. Посетителите могат да се насладят и на друга галерия, тази на улица Гладстоун. Сграда, която трябваше да бъде съборена и изградена наново. Ни помнят пловдивчани за една година да бъдат открити 2 художествени галерии и то на едно, мога да кажа, световно ниво, защото всички, които посетиха тези галерии, останаха възхитени. Мога да спомена, че в момента се изгражда и 3-та галерия за постоянната експозиция, модерна, с достъп за хора с увреждания. Най-много ми харесва античния театър. Всички гости и чужденци, които каня и идват тук, винаги ги водя там. Това е символа за мен на Пловдив, така че античният театър ми е любимото място. В община Пловдив, когато слагаме снимките на кметовете, ние ще бъдем единствения град, който ще има снимка на кмета, който е управлявал края на 1 век. Тит Флавий Котис. В моя мандат му намерихме почта, най-вероятно е била негова статуя отдолу с житейския му път. Оттам разбрахме, че античният театър е строен от него с парите на пловдивчани, не е фонд от Рим дошъл тук. Така че това е с местни средства, са строени всички тези сгради. Че местната аристокрация си е управлявала града. И това всичко го направихме благодарение на тези археологически разкопки, които ги провеждаме в нашите мандати. Ние разбрахме, че форума на центъра е правен от траките, които са живели тук, не е правен от някакви римляни, които са дошли от някъде, с парите на местното население. Това са неща, които сега ги разкрихме тези последните години. Те сега ще напишат малко историята на Пловдив. Пловдив не може да ни навълнува, да ни харесва още повече тази година, когато има толкова много събития. То се вижда. Ремонти постоянно, обновяване на града, хората са щастливи. Ние тук живеем в Пловдив, харесва ни. Не очаквах, че толкова ще е красиво. Много културен, много красив. Да, с такава култура. Града се промени коренно. Виждате и вие, и всички. Факт. Ние го виждаме, че е факт. Доколкото знам, това е един от най-старите градове в Европа и е много уютно, много красиви места супер има. Град, супер. Аз мисля, че Пловдив е един от най-красивите градове. Флоренция. В Италия се казва, че Пловдив е на малка Флоренция. It is a very beautiful, clean city. Вот, пока все очень нравится. Really, it's really beautiful. I love it how the vibe is in the city and all of the people are outside and the weather is really good. It's pretty cool. Просто е невероятно. Но направено е прекрасно. Значи има развитие в правилната Да, голямо развитие. Наистина голямо развитие. Община Пловдив е една от общините, които отделя значително средства от собствения си бюджет за поручване на обектите и то не само на своя територия. И ако днес всички говорим за Малтепе и за съкровището Малтепе, което ще видят всички българи и чужденци, които ще дойдат на наша територия, може би малцина знаят, че това беше един от проектите, които община Пловдив подкрепи целево, за да стартира. Археологическият музей е един от най-богатите на артефакти в България, с над 300 000 предмети от различни епохи. Пловдив блести със златото на 5 съкровища, 250 експоната, свързани с най-древната история на града, от 7-3 хилядолетие преди Христа, както и златните съкровища от Вълчитрън, Плевенско, Хотница, Великотърновско, Рупите, Петричко и Дъбене, Карловско. Оригиналът на Панагюрското златно съкровище също е експониран в една от залите на Регионален археологически музей Пловдив. Старият град е една от най-популярните туристически дестинации в Пловдив. Към днешна дата целият кълдъръм е пренареден,
като също така е осигурено и цялостно осветление от общината. Такива примери могат да бъдат посочени много, но аз знам как се случи проекта на къща клиенти и как много хора вложиха душата си, но ако нямаше подкрепата на община Пловдив, този проект до ден днешен не би се случил и може би вратите на къщата до днес щяха да бъдат затворени. След близо 10 години реставрации, можем отново да затаим дъх пред една от архитектурните икони на старинен Пловдив – къща Клианти. Тези обекти остават за поколенията. От създаването на цар Симеоновата градина през 1892 година, никога досега не бе правен друг проект за нейното възстановяване и поддържане. Като общината обнови водните площи, Виенския павилион по образец от 1936 година, езерото с мечката и сухите фонтани. Бяха изградени 2 детски площадки, едната от които е от най-посещаваните в града. Когато знаеш системата на преминаване на случване на един проект, първо от крайно отрицание, от оплюване, от това не може да се случи, това не може да стане, след това до приемането му, ти просто трябва да си извървиш пътя. Той просто трябва да се случи. И примерите в повече са безброй. Бе реставриран фонтанът със статуята на богинята Деметра, която бе оставена да се разрушава повече от 50 години. Статуята на рибарчето отново бе поставена до езерото с рибките. Емблемата на града отново запя със своите водоскоци. Пловдив носи много прозвища и всички те напълно отговарят на духа и облика на това докоснато от Бога кътче. Събираш екип от хора, които им вярваш, смяташ, че те са такива стойностни, които могат да не те подведат, правиш го и то накрая се случва.